И здравей всички, които ме гледат, аз съм едно на едно. Днеска ви кажа как си направите. И за това трябва Camtasia Studio от Замундо. Аз ви казах в минали стилите. И трябва от тук, като цъкнете Library, си търсите с папки, там ви дават папки, си търсите хубави такива. Хубави платна. Я видим дали това е добре. Това тъкмо съм го оцелил. След това цъкате два пъти, трябва да го улемите първо, да е. След това цъкате два пъти на екрана му и пишете И пишете името на YouTube канала си или както там ви искате вие. Така. След това влезте в... момент да дръпна. След това влезте в YouTube. Търсете хубави музики. Аз вече съм си намерил един. И това да го видим. По-скоро е тука. Търсете хубави интрота, ако намерите. Трябва да ще търсим интрота. Я пак искам да чуя там пак музика. Изглежда много хубаво. Също, че видях още едно интро. Че накрая. Тук видях интро. Това да го чуя. Ето това е така, това интро е добре. След това копирате сайта. Извинете, само да го копирам пак. След това копирате и пишете YouTube to MP3. Ето така. YouTube, ето го тук MP3. След това цукате YouTube to MP3. След това копирате сайта така и цъкате Convert. И сега ще ви зарежда. След това цъкате тук това долно, не долното. Го цъкате. Да. След това таковайте малко такова. Вземете музиката и оставете... Добре, искам нещо... Нека да сложих музиката. Не! Тук сложете. След това влезте в Camtasia Studio и направете го на малък екран. След това като тук клип бин и слагате музиката. Ето я. И след това слагате тук и по това се ориентирайте. По тези се ориентирайте белите чутли, как искате да вие. Чакай да пробваме така. Да видим дали е добре. Още малко направете. След това да видим как е сега. Така, добре. След това го пуснате да се рендерва. Да.
Ето тук цъкате стрелкичката е тук и цъкате е това. След това цъкате Next и напишете как искате ви интрото. Примерно ето така. Интро. Примерно 1, 2, 3. Ето така може да е. Цъкате Finish и чакате да ви зареди това нещо. Така, чакате това да ви зареди и ще ви е готово вашето интро. След това минимизирайте това и на това му цъкнете Finish. След това минимизирайте също и това и отваряте папката и ето го вашето интро. След това, ако искате да го качите в YouTube, отидете във вашия канал YouTube. YouTube. Ако не може да си намерите канал, напишете така, как ви името на вашия канал, ако си го помните. Цъкате си тук. След това цъкате тук, момента много голема, качване. И тук цъкате файловете, това не трябва да нищо да направите, направо му цъкайте херите, това. След това, направете го на малък екран. И вземете ето вашето интро, винаги тук трябва да е интрото ви, това, четвъртото. Взимате го и го слагате и пишете как искате да ви е, така, примерно, ново май интро, да. И на копирате това мен и да знаете, ако ви завърши това, то няма ви се пута, докато не го публикувате. Ето. И тук ще ви пише това на клипа ви. Копирайте го, сложете го в YouTube и ще го видите. Или направо си го вижте от канала. И чао, това бех аз самия дано. И каза ви, си направите интро